вече минаха. Много мои познати някъде заминаха. Не знам къде, обаче знам защо. Мисля си, трудно е да си човешко същество. Здравейте, вие гледате Music Space TV. Аз съм Камен, заедно с част от Ice Cream. Здравейте. Добър вечер. Здрасти на всички. Мислите ли изобщо нещо или мозъците ви са тотално кристализирали? Ти си, Монти. Ти какво мислиш? Ние само си прехвърляме топката ми. В момента едва ли някой мисли за нещо друго, освен за тоста от навънка. Но пък затова сме толкова близо един до друг да се топлиме, така че... Всъщност вие сте казали какво мислите в последното си видео "Мислиш ли?" и сте ни показали на всичкото отгоре. Си се казва последното ми видео, да. Да, хората, които искат да разберат какво си мислиме, могат да си пуснат наша нова песен и да разберат всичко. А за по-простоватите, които им трябва малко обяснение, всъщност какъв е сюжета на песента, какво иска да каже лирическия герой с нея? Оставили всеки един човек сам за себе си да интерпретира по какъв начин, по собствен начин да разбере песента. Значи такива като мене могат и никога да не разберат за какво става въпрос. Сигурно, че ти също ще намериш нещо за себе си, което да ти хареса от песента и да кажеш: да, ето това съм аз тук в тази песен. Всъщност, значи не е никак сложно. Аз вчера или ония ден четох в интернет един коментар под нашата песен, че римите са ни прости, най-обикновени и въобще не са сложни, така че мисля, че никой няма да има проблем да ги разбере. Ние пишеме простички римички, такива де всеки ги... Елементарнички, да. Ами едва ли имаме уман обаче, който да не си спомни по-тежките римички от един друг период на вашето съществуване. Къде се затрихте, хора? Ели, къде се затрихме? Дадохме си кратка 5-годишна почивка. Не, да. Всъщност май го обяснихме много пъти. Просто трябваше да си починем един от друг, от музиката ни, от ангажиментите ни, които са свързани с групата. Всеки си върши някакви собствени неща. Развихме животите си, така да се каже, защото групата отнемаше много от времето на всички. И сега решихме да пуснем пак някакви нови неща и най-накрая да си издадем втори албум, който есента ще бъде готов и ще излезе. Аз не знам кой би искал да си почива от такава прекрасна жена като Ели, но моля, съвсем заслужено. Мисля да ви остават двамата. Как се отнасят те към теб като жена все пак, единствената? Това ми е много любим въпрос. Значи аз много обичам да обяснявам те колко добре се отнасят с мене, колко много ме пазят от други мъже. Мисля, че той имаше задоволена ли си? Да, с 4 мъже няма как да не съм презадоволена от всякакви емоции. Има си хас, да кажеш друго. Завръщате се всъщност ударно с въпросното парче, но защо без лица? Вас ви няма в клипа. Ще ни видите в следващия клип. Дайте ни месец-два. Само толкова малко? Плюс това не е ли по-интересно така? Виж как ни питаш веднага. Много е готино, а хлапетата са уникални и създават супер яко настроение. Само заради тях наистина си струва да се гледа. Да, всъщност мислехме да участваме и ние в този клип първоначално, като взе да се ражда тази идея, но на финала се оказа, че само с децата е прекрасно и те се справят блестящо и Вики и Ния с Ная, не Ния, се бъркам името, са страхотни деца и ние ги обичаме много.